Здравейте! В днешното предаване отново ще говорим за карелското мечо куче. Днес сме с две кучета, млади, представители на тази порода в България, собственост на господин Цветан Павлов от град Раднево. Господин Павлов, бихте ли ни представили вашите кучета, от кога ги имате, как се казват и за какво смятате да ги използвате? Значи, интереса ми към породата е изцяло за ловни цели. Искаме да ги научиме да за свински лов основно и за сега дават добри резултати. Значи, идеята тръгна от един наш приятел от Враца, който преди доста време има такова куче, има много добри отзиви и по стечение на обстоятелствата женското го взехме тук от България, от Марио Венцети. И го помолих Марио, нали, намери ми и мъжко, защото нали, да си има другарче, деца вика. С негова помощ открихме Алкия, женската се казва Ара. Алкия дойде от Италия с бая перипети за самия транспорт. На каква възраст са сега двете кучета? Значи тя е на 9 месеца, той е на 8 месеца. И с моя приятел Тошко, той на него са поверени за самото отглеждане и обучение, както и други кучета. Планираме до година за лова да са готови. За сега един път са ходили на гатер. И даже те специално са в комплект, да го наречем, с два бигала, мъжки и женски, пак са от мои кучета ловни. Породата карелско мечо куче е разпространена основно в Финландия, Норвегия и Швеция. В България има само 8 такива кучета. Породата е селектирана за лов на мечки, лосове, глигани, елени, вълци, лисици, зайци. Вие сте човека, който обучава ловните кучета на господин Павлов. От години се занимавате с обучение на кучета. Какво ви е мнението за карелското мечо куче? Той е малко позната порода у нас. В сравнение с останалите кучета, какви са ви впечатленията? По-своеднравни кучета ли са? По-трудно ли се подават на обучение или не? Доста по-своеднравни кучета са. И поради това, че е малко познато кучето в България, първоначално като преценка е трудно. Нали, човек с времето опознава и възможностите, и странностите на самата порода. Изключително енергични, жизнени кучета са, имат нужда от адски много движение и доверие. Не е куче, което лесно би могло да бъде, да кажем, причупено. Карелското мечо куче притежава силно развита мускулатура и една от най-силните захапки сред кучетата. Справя се безпроблемно с планинските студове, заради мекото си подкосмие и грубата и гъста козина. Карелското куче е много смело и бдително. Породата е създадена за да ловува самостоятелно. Друг любител на породата е Петър Петров, който първи е внесъл карелски кучета в България през 2006 година от Финландия. Използва ги за лов. Кучето с мен е Мечо. Това е от третото ми кучило, от този чифт, който е от финландския развъдник Разпоян. Сега през годините има няколко кучета, които използват колегите за лов. За съжаление, нали, както при всички породи, ловците не са много любители на кинологските изложби, затова се срещат рядко. Използвам ги за лов, значи използвал съм и техните родители. Искам да кажа сега тук, че очакванията, нали, на нашите ловци за работата на тия кучета би трябвало са по-скоро от типа на гончето, на барака, на тия българските породи, които са. Докато това куче работи малко по-различно, също лесно се адаптира към всички в групата. За какъв лов точно го ползвате? Значи аз го използвам предимно за диви свине. Това е основният такъв типичен лов за българския ловец. Но да ви кажа, успешно може да се ловува с тях и на фазан в обрасли такива местности, тъй като тия кучета, за разлика, нали, от гончетата, от цялата група гончета,
работят също с слух, освен с обоняние. Тук при тях е едновременно развито обонянието, слуха и зрението. И успешно успяват да чуват фазана, дигат го на изстрелно разстояние и тъй като работят по-близо до ловеца, също може да се прави успешен лов. Освен да ловуват, карелските кучета могат да бъдат и отлични домашни любимци. В такива ги е превърнала Полина Лилова. Здравейте, аз се казвам Полина и съм от Враца. Това са Каспър, който е от третото кучило на Петър Петров. Всъщност, първите вкарани в България. А това е Айра, която е хиперактивна. Тя е от кучетата на Марио Ванцети, което всъщност е първо кучило от неговите. Къде живеят? В апартамент или в двор? Гледаме ги на двора. Биха разрушили иначе всичко в апартамента. Те са активни много. Само лятото е проблем, защото не издържат много на топло да живеят. Но на двора разхождаме се вечер по час и половина-два, за да могат така да изразходят енергията. Малката по-скоро. Големия не чак толкова. А как мислите, в апартамент могат ли да се отглеждат такива кучета? Мисля, че могат, защото те като цяло са много съобразителни кучета. Между другото, аз когато някой път, сега всеки човек си има някакви проблеми, като вляза, не ме закачат, не ми скачат, да ми досаждат. Много са така съобразителни са. Да. В момента най-вероятно са превъзбудени и искат да бъдат пуснати да тичат. Да, в момента, да, особено малката, тя в принцип не я водя на повод. Тя си тича свободно, така че за нея сега е малко по-трудно. А относно хранене и някакви по-специални грижи, трябва ли да се знае за карелското мечо куче? Ами, те не боледуват. В смисъл, храня си ги с гранули само. Нали, противно на... Тук ме карат другите кучкари, с които се събираме да им готвя. Само гранули ядат те висок клас. Се старая да им взимам. Не са взискателни кучета? Не, не. Ядат всичко. Даже този по-мой любим, ако му оставите сух хляб и гранули, ще предпочете хляба. Да. Най-големия проблем е топлото време за тях. Ами да, да, топлото време. И ако по принцип не са за хора, които не могат да им отделят поне час и половина-два на ден. И сега да видим как карелските кучета се справят с облайване на дива свиня. Отново сме в гатера на 55-та ловно-рибарска дружинка в село Доброславци. Днес демонстрация по облайване на дива свиня ни направиха Мечо, Айра и Каспър. Като 10-месечната Айра ни изненада с своето желание за лов, с настойчиво облайване по 10-годишният Бари. Искам да попитам господин Петров, така ли трябва карелското куче да се държи при срещата с дива свиня от разстояние, да облайва, без да проявява излишна агресия? Ами общо взето това е типичната работа за тая порода. Не е необходимо кучето да скача върху животното, достатъчно е да подава глас, непрекъснато по него. Нали, видяхте тук от няколкото кадри. Като се има предвид, че това е за първи път тия кучета са изобщо в гатер. Той е участвал в свински лов, но тя за първи път изобщо вижда прасе. Смятам, че това дава така една 100 годи добра представа за породата и за маниера и на работа при реални условия. Да. Доволни ли сте от това, което Айра показа? Вие не очаквахте, че тя изобщо ще залае Бари, големият глиган? Ами както тя, така и аз за първ път виждам прасе на живо, така че ми е супер интересно и на мен. Но съм доволна, да, от ентусиазма й. Да. Бари отново се държа достойно, като съвсем леко подгонваше кучетата, които му досаждаха, без да иска да ги наранява. А и те от своя страна пазаха дистанция от него и като цяло се представиха добре. Карелското мечо куче се използва и от планинските спасителни служби заради своя добре развит интелект и липса на страх.